И какво става хора? Аз съм RoboGames BG и днес ще правя информативно клипче. Така. Ще има информация какво ще снимам, с кого ще снимам, какво още. Вчера не знам, за клипа ми, така, айде да започнем с това за клипа ми. Вчера за клипът ми, доколкото забелязах, има едно харесване, което аз го бях направил. Мисля, че 3 гледания, не беше много добре. Друго за клипа. Ден на детето, това не е било в България, това е било в Китай. Не точно в Китай, ама нямам се на представа къде. Превратете или забравете частта с това за Ден на детето. То е, както ви казваме, в друга държава. Не е при нас. Така, значи, сега ще снимам на игри Transformice, на Hero Zero. На Transformice се продължавам с това посол. Мисля, че утре или от други ден ще пратя СМС за ягоди, за да се купя фури такива неща. На Hero Zero ще снимам. Пак с стария си профил. На Don't Starve ще снимам няколко клипчета. Don't Starve адски много ма кефи, но не съм толкова добър на Don't Starve, за което съжалявам, за което не е гадно. На Plague ще снимам няколко клипчета. Ще снимам на такива по-забавни игри. Деца, надявам на вас да ви харесват все пак. Ако искате някоя друга игра, пак ми предложете в коментарите. На Майнкрафт ще снимам, само че на Майнкрафт ще правя клипове. Значи, на Майнкрафт кога ще снимам? Ще има клип в събота, в понеделник и понякога в петък. Няма много да снимам на нея, но просто трябва тогава няма да ви обяснявам допълнително. Така, сега казах на какво ще снимам за миналия клип. С кого ще снимам? Ще снимам с Оня. Да, точно с Оня. Сега няма се казва името. Казвай го е умник. Това е клип. Тук си бе. Да. Ще сме нещо като глупичка, доста често ще снимаме. Примерно като Афафия и Знака ще снимаме. Или като Вик Стар и Будилчо. Да, че Чекай. Така че Вик Стар прави по 4-5 клипа. Чекай. Мене ако не му мразиш, вчера имах време да направя 10 клипа. Ама... И той е човек, бе, и той си има работа. Както и аз имам работа, както и ти си имаш работа. Знака веднъж на месец. Без обида към хората, за които говорим. Ако те гледат този клип, моля да не ми се обиждайте сега. Да, но наистина много рядко качвате. Най-много да качите 2 или 3 клипа в месец. А пък Харто точно на 5 месеца кача един клип. Не се обиждай, Хари, ако гледаш видеото. Се надяваме. Напишеш някаква света коментар. Да пише. Пак ще е нещо. Поне ще имам един коментар. Така. То спич в стария си профил имаше колко много направо 4. 400 много Да, 400. Така старият ми профил го оставих в миналото, защото стана букукчав. Това, напишете в коментарите какво ще кажете за снимката ми, за малката ми снимка на гара. Какво ще кажете за нея и за голямата ми снимка, която, ако гледате от компютъра, ще видите само очите на гара, когато се превръща в пясъчно чудовище с надпис RoboGames BG. А пък ако гледате от телевизор, ще видите цялото му лице пак с надписа RoboGames BG. Всеки, напишете дали ви харесват, напишете ако искате да ги сменя. Аз честно казвам, доста си харесвам как съм си ги направил в момента. На всичките, на голямото ми винаги ще добавям моя реклама RoboGames BG. Винаги. Никога не аз спявам.
клипове ще снимам, мисля, че винаги. Само, че понякога може аз да спра почивка 1-2 дена, ама в смисъл няма да спра почивка 1-2 месеца. Да, точно известия. Хай, моля те, ако гледаш това видео, повече не се пускай камера. Защото 10 видео приличаш малко на дядо. Така, Наистина. Харя, ако този клип го гледаш, сега ще ти кажа няколко неща. Това не съм го казал аз, Robo Games BG. Това го каза човека до мен е тук с BG или какъв беше. Съжалявам, моля те не се показва, защото... Аз да ти кажа само, защото да не... Ако гледаш клипа накрая да не ме изкараш мен. Да. Аз много се забих по двама човека. Това са Бошко БГ и Бусайде. И някакъв гей в момента идва да им прекъсне клипа. Перфектно. Така, нищо не сте чули от това хора. Довиждане.